Специално поздравче за любителите на Бейлис. Вижте как да се направите тази невероятна напитка сами в домашни условия и да изненадате приятно любимите си хора. Рецептата за нея взех от Теди Титова от Домашни вкусотии, а продуктите, които са ви необходими за да си я приготвите, са в описанието на видеото. Весели празници!